Пръскането на градината обикновено завършва с умор в гърба и раменете. Представяме ви пръскачки Hydrofix. Те са с меки презрамки и допълнителна подложка на гърба за удобство при работа. Изборът на модел зависи от площта и начина на работа. Предлагаме ръчни и акумулаторни, също така хибридни модели. Ръчните пръскачки са с обем от 1 до 16 литра и са отлични както за цветята на терасата, така и за лехите и овошките в двора. Акумулаторните модели са с капацитет от 6 и 16 литра. 6-литровият е лек, а батерията му издържа до 2 часа работа, докато 16-литровия осигурява до 6 часа непрекъснато пръскане. За максимално улеснение при него имаме и модел за количка с колела. Хибридната пръскачка Hydrofix е с капацитет 16 литра и работи до 4 часа на батерия. Но при нужда превключвате на ръчен режим и довършвате работата без прекъсване за зареждане. Всички пръскачки са с телескопичен удължител, който достига до 70 или 96 см за пръскане на по-високите части на дърветата. А 16-литровите пръскачки идват в комплект с 4 модела дюзи. В следващото видео ви показваме как да сглобите хибридна пръскачка Hydrofix. В случай, че имате въпроси, нашият екип е готов да ви помогне.